Здравейте, аз съм Веселин Милчев и съм част от търговския отдел на Schneider Electric и днес сме заедно тук с Светлин Марков, електроинсталатор, който ще ни покаже как безопасно да инсталираме катоден отводител. Би ли ни обяснил накратко какво е катоден отводител и какви са приложенията? Катодният отводител е устройство от семейство защити, като служи за защита на оборудването на нашите клиенти от пренапрежение. Пренапрежението би могло да възникне от атмосферни влияния при превключване на електрически товари, както масово хората казват, токов удар. А къде намира приложение катодният отводител? Монтираме го, когато изпълняваме електроинсталация или сградни домашна автоматизация, както в дома, така и в офиса на наши клиенти, хотели, бизнес сгради. И в някои случаи намира приложение в промишлеността. Преди да започнем инсталацията, какви са мерките, предпазните мерки, които трябва да вземем? В принцип, преди да започнем работа, трябва да се убедим, че таблото, в което ще работим, е изключено, няма напрежение. Като това можем да го проверим с мултитестер или някои другите уреди, с които можем да направим тази проверка. Относно монтажа, какви инструменти ще са ни необходими, за да инсталираме безопасно катодния отводител? За да можем да инсталираме катодния отводител, са ни необходими отверка, къщи за сваляне на изолация, самия отводител, както и неговата инструкция за монтаж и експлоатация. При монтажа на катодния отводител се запознаваме с техническата документация, схемата на свързване. Монтираме предпазител. След това монтираме катодния отводител. След като сме монтирали предпазител и катодния отводител, подвързваме с проводници, които са съобразени с сечение спрямо изискванията на съответната инсталация. На кабелите ставаме кабелни обувки в конкретния случай. След инсталиране на проводниците, има ли нещо друго, което трябва да вземем като мерки преди включване на захранване? След инсталиране на проводниците правим проверка дали всичките проводници са пристегнати, да няма хлав проводник. Проверяваме вторичните предпазители дали са свалени и едва тогава включваме захранване. След като включим захранването, как разбираме, че катодният отводител работи? Повечето модели имат светлинен индикатор, който показва състоянието им, че те работят, но за всеки случай задължително се запознайте с инструкцията на конкретния модел. Благодаря ти, Светлина, че ни показа как безопасно да инсталираме катоден отводител. Благодаря ви, че гледахте. За повече информация се свържете с нас.